Здравейте, хора от YouTube, аз съм Даниел Тъмси. Днес ще играем Майнкрафт. Да. И... защо точно в този... Малко глина. Но дали ще има дървета, защото... Вече... Не знам. А, има дърва! Има и тези. Да ги видим. Уха, куби. Има сам, добра, много хубаво. О, случай. Аз съм не трябва, само три. Все само три не трябва. Защото за, само за едно легло. И така. Ма па да лично все. И ты. Ну, а скажите. Да, ако само да се време за стъкла, трябва няколко около 20 минути. Така, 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 така. Ай, още те. Всички че. Не ме е малко. А, не знам вече. О, ма камък, супер. Аз съм фен печка. А, аз може да оцелявам. Не знам. Аз съм и обифайн, да. Миналия епизод. Лоше. С Транс Хайдо Дай. Това. И ще имаме така порица. Да, и той ще снима в неговия канал. И така. Че се обърках. Всички си за фокуса снима. Добре. Особенно. Да, там она ночь. Сега само дърво, после ще направим камън на китка. Ай, малко, малко, да. Трябва 9. О, има кол, супер. Да. Аз сега е тук и не къща. Да, как да. Не, мой, не знам. Лаги, лаги. Но за съм иначе на самостата не игра. Ето, мая за цикъм тап на места. Защото не съм сервер. Защото никой знае. Да, тук ще ни кажа за последно.
Не да, мать, это конечно крышечка там. Как-то бледом. Опа, опа. Так, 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 так. Стоп, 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 стоп. Все, крафтинг. Так. Так. Сейчас скажу, что это правильно лежим. А вот здесь кто-то кого? Здесь кто-то кого? Не трогаю. Ну, в принципе, сушки. Да сега добре. Сега няма да кол. Ай, ма лош. Да. Сега да няма. Ого, има лош. Прилично. Просто шутим до вот такого левого. Сейчас направим на инструменте. На мнение. Так. Он там один тест. А справа глин чувствую, что то така ми хареса. Опа, да. Може малко се ще разширя. Защото после малко ще покупаем. Да. Опа. Аз мисля да имам поредица. Да имам повече място от нова гъчка. Аз обичам да живе в малко къща, защото никак палач, някакви игру, никак някакви... Оп, знаете, някакво пишем. Какой пак не пише? Мобил в чат не пише, давайте. Анга! Аз бежа.
и стигат той только майн. Что-то. Да, мы поместим. Сюда. Оп. Да, с чем могу. Да, с чем. Да, с чем. Бум. Бум. Бум, шакалак. А, это, знаете, твоя бортфчетный какой-то не такой. Ай, купай же. Ну что, снял клип. А сейчас только вече... А, да. Значит, я тут мультиплеер не торна. Ну, а, поздравляю. Мой долго цикам. Че, цикам? Смог. Че, ков червь сэр в суде? Не, аж как это, я сейчас сперва. А с тех, мне не скажешь, что... Ну, классно стало, не? А сейчас снимем фаз клип и... Сейчас приключим. И два вижу, мэн,